Здравейте отново, скъпи приятели! Днес искам да споделя с вас моите мисли и емоции от глава 13 на тази удивителна книга, която ме съпътстваше в последните седмици и промени начина, по който възприемам себе си и живота си. Заглавието на главата е «Вие сте по-могъщи, отколкото са ви учили» и тази тема резонира дълбоко в мен. Това е последната глава на книгата и тя служи като красиво обобщение и вдъхновение за всички нас. Авторката ни напомня, че пътуването, което сме изминали заедно, е само началото. Тя ни насърчава да вярваме в себе си и в невероятната сила на нашето тяло да се лекува и възстановява. Докато четях тази глава, се почувствах изпълнена с надежда и увереност. Авторката говори за това как менопаузата може да бъде възприемана не като край, а като ново начало, като възможност да преосмислим и пренаредим живота си. Тя ни насърчава да се върнем към предишните глави и да прегледаме областите, които изискват най-голямо внимание. Ако се чувстваме изгубени в менопаузата, да се обърнем към глава 4 и 5, където се разглежда хормоналната йерархия и влиянието на хормоните върху симптомите ни. Ако се борим с теглото, енергията, горещите вълни или яснотата на мисълта, да преразгледаме глави 6, 7 и 8 и да започнем да изграждаме начин на живот, базиран на гладуване и кетобиотична диета. Ако страдаме от липса на сън, косопат или отслабване на паметта, да обърнем внимание на глава 9 и да научим за токсините в околната среда. Ако не успяваме да регулираме кръвната захар или се чувстваме безпомощни, въпреки усилията си, да прочетем отново глава 10 и да обмислим забавянето на темпото. Това ми показа, че имаме инструментите и знанията, необходими да поемем контрола над здравето си. Тялото ни е по-силно, отколкото предполагаме, и има вградена интелигентност, която знае как да се лекува. Един от най-въздействащите моменти за мен беше, когато авторката говори за менопаузата като за огледало. Симптомите, които изпитваме, са като подаръци, които тялото ни дава, за да обърнем внимание на това, което се нуждае от промяна. Вместо да се борим с тези симптоми, можем да ги приемем и да ги използваме като мотивация за действие. Тя също така споделя, че заболяванията възникват, когато сме изгубили връзка с тялото си. В нашия забързан и външно насочен свят често пренебрегваме вътрешния си свят и не забавяме достатъчно, за да чуем какво ни казва тялото ни. Това ме накара да се замисля за собствения си живот. Колко често съм игнорирала симптомите и сигналите, които тялото ми изпраща. Време е да спра и да се вслушам. Авторката ни насърчава да бъдем благодарни и да обичаме тялото си. Да почитаме органите, които са ни служили верно през годините и да им дадем почивка и грижа. Една от най-трогателните части беше, когато тя сподели своя личен момент на осъзнаване, когато се почувствала благодарна на яйчниците си за дара на децата си. Това ми напомни колко е важно да сме благодарни за всичко, което тялото ни е направило за нас. Тя завършва с посланието, че менопаузата е шанс да повярваме отново в себе си и да поставим себе си на първо място. След години на грижа за другите, сега е времето да се погрижим за себе си. Тази глава ми донесе усещане за мир и надежда. Вярвам, че с правилния подход и грижа можем не само да преминем през менопаузата, но и да процъфтяваме. Ако имате нужда от подкрепа или се чувствате изгубени, насърчавам ви да се върнете към тази книга, да прегледате главите, които резонират с вас и да знаете, че не сте сами. Искам да завърша с думите на авторката. Вие сте по-могъщи, отколкото са ви учили. Благодаря ви, че бяхте с мен в това пътешествие. Помнете, следващият етап от живота ви може да бъде най-добрият до момента. Вярвайте в себе си и знайте, че аз съм тук, за да ви подкрепя. До скоро!